Колко човека сте всъщност в екипа? Общо сме 5. 5 човека. Да. Тези 5 човека са специалисти в да изработват тези видеа. Не само. Не са хора, които да създават концепцията, идеята и стратегията. Как ще прескочите маркетинговата агенция? Първо ще отговоря на този въпрос. Ние точно това правим до сега. Ние не сме намерили нашите клиенти чрез това, че маркетингова агенция се е свързала с нас като подизпълнител. Ние директно комуникираме с крайните ни клиенти. Реално от всички тези 5 човека, 3, включително и мен, имаме способността да създаваме визуализации с AI. Работим с един от най-големите български режисьори, Ясен Григоров, много близък мой приятел. Не знам дали сте го чували, много български филми, много анимационни филми също така. Той е човек с огромен опит в индустрията, заедно с него разработваме концепциите, когато имаме така поръчка, тъй като някои от заданията ни идват готови директно от клиента, от техния маркетингов отдел, но ако, както в случая с банката, както в една друга реклама, ще една пица, не знам дали обърнахте внимание, тази реклама в момента върви по една от националните телевизии. В този случай ние разработваме самата концепция, като сценарий, като сториборд, последователност, благодарение на опита на този режисьор, който имаме. Идеята е в бъдеще, с развитието на фирмата, да се разширява този креатив екип и да предоставяме това като възможност.